Добър ден! Аз съм от магазин Спотчето и съм дошъл да ви направим продуктово видео на една много хубава фрирайд и скитуринг раница. Как се казваше? Side Country. Side Country 20 литра. Ципчите са направени, се работи с ръкавички. Аз ще ги сваля, за да може по-лесно и умело да ви покажа. Катаранката също може да се штрака с ръкавички и излита много хубаво. Можеш да снимаш вътре си. Сега ще отворим. Отваря се много. И сега тук ето го отделението за меките неща. Може да сложиш покривка и кисело мляко. За какво ни ще видите по-нататък. Просторно отделение за Camelback, който излиза тук отстрани на ръкавчето. Може да си цоцаш. Какво ще сложиш Camelback си няма ограничен. Може да събереш много най-различни и важни за един скитурър неща. Това беше отделението, което е товарно, така да кажем, с меките неща. И сега специализираното широко отделение отпред. Тук малко ми потънаха нещата, но можеш да събираш плоски неща. А можеш тук ми потънаха и дълги и тънки неща. Това е най-важното. Шпек. И това е раницата, дето казахме с Side Country, колко беше? 20 кила. А сега тай тук е другата раница. Това е раницата Backcountry с 10 литра повече. 30 кила. 30 кила литра мога да носиш за хората, които обичат повече неща. Хубавото при нея е, че се отваря отзад. Търго се отваря, пак можеш с раничката. Изложих се страшно, не мога да отворя тук, ще видите. И тук можеш да извадиш Пак таварче. пак плоски неща. Ето, ако сте другари, вече става съчетание добро. И разни други неща, като и веревка можеш да извадиш. И да видим сега Страшко какво е напъхал в отделението за плоски работи, щом това е тук. Какво е това, Страшко? Градинска лопата. Това са колчета за палатка. Колчета за палатка. Това са резервни части, да, също. Тук може да сложиш и дръжката на лопатката, ако искаш. Ако се разглади и е по-голямо. Така че пригодена специално. До тук бяхме с наратива. Сега ще наснимаме да видите как може да сложиш ски, сноуборд, какви цветове има, какви варианти. Успех с покупката ще бъде на промоция раница.